кратери са тук. Надясно ли сме? Добре, забавно е. Да. До тук е забавно. Не, гледай го, тук въобще... Аз не виждам къде карам. Ще ходим на мивка после. Те мани мивката. Добре се държи. Супер. Тук му е голяма работа. Възхитен съм да ти кажа. Тук ще усучи. Да. Бързо И така малко наляво, да. Алекс, тук на къде трябва да минем? Надясно. Да, ето тук на към поделението се отиваш. Ти ще гожи се, не го усети. Да, айде. Мале, Алехандре, къде сте са наврели, татко, направо не е истина. Не че с глучите не съвряхме. Да, бяхме най-дия по-добре подготвени. Опа! Беше пробвам тук дано да не я изтърве. Чакай, Да сляза ли? мисля, че виждам. Ще изгасна. Добре, не Бах мръдна. ти гумата, направо не е истина, че. Не мръдна. Ние сме малко по-големи от джетата. Да, добре, има място. Доста по-големи сме. Тук как я отсупвам наистина. Сега тук. Обаче малко ми прецени. Кое? Че е доста по-голямо от джетата. Йо, тук трябва да идеш. Аз не знам, съм се очарован. Предния път се очаровахме. Сега набавне ли спа? Да. Напред. Добре, тук за сега е добре пътя. Тук. Мисля, че вече не Правилно. за лято всичко. Спирай. Жетичката, ето е жетичката. Да я извадим. Дай, ама... Мисълта ми е... Направо не е истина. Обмъкнил го? Добре, давай, давай. Екипа не? Много важи. Да. Давай. Трябваше да вземеш и ключа. Нищо, айде, давай. Ще заключи волана. Дали ще потъна? Ще потънеш. Къде е това? Ей тук, до номера. Видя ли го? Да. Със
Сипаме хубавата джетичка. Виж това, нали? Да, то ще е по-лесно. Там няма вкарване, човек. Ще разберем. Давай, излез там. Виж сега дали е наръчна колата. Чай, че тази врата пък не се отваря. Малко. Как не е да действаме? Сега, сядай вътре. Чакай. Морт. Оп, стига чук. Спасителната акция до тук е перфектна. Давай, смело. Давай смело. Добре, върни назад. Давай. Така, Али, гледай от тук насам да я подходиш. Давай, смело. Така, добре, давай, смело. Изправи. Давай. Давай така. Супер, давай. Давай така, супер, браво! Давай смело! Давай! О, сега не сме на време, бе, тук. Нали? Тук ще има екшън. Чакай, напускам 4 по 4. Тук няма
Ще чакай. Чакай. Да не се хвърли върху мен. Чакай. Чакай, той не ме вижда. Обаче ако се шимне в кололоза, Ще го издърпаме, спокойно, добре, ще го окей. издърпаме. Ето е от на бавните бури. И тотален контрол. Сега си без газ, Не, нали? без нищо. Няма и нема, и като тежко хубава гума и... Затова искат дизели. Това Да. е истината. Какво да си говорим? Скипа се дал так. Виж, не мърда никъде. Леко. Са. Добре, бе. Как може? Само... Марто, спри за малко само. Чакай. Само се види на клона кафе. Давай. Бавно без перачка, бавничко. Дясно. Ясно? Стига! Дясно! Давай напред! Супер, мина, давай! Бавно, не е бързо! Ръчна, ръчната дръпни. Малко десен! Дръпни, така. ръчна! Спокойно, спря! Ръчно няма! Отзад къде имам? Стой! Съчетаха жестоки кабели. Набавни ли си? Да, за съжаление. Не чакай малко. Не да държа. Качи ми са адреналина. Тук е калничко. Ако искам да качете в 4 шугама, ако падна в колоза, да мога да изляза бързо. Добре, движи се. Добре, за сега е добре. Бро, той е минал. Още малко има. Я намали малко има.